И така, добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли на един от най-интересните тренировъчни етапи за Пловдивската група. Пловдив май на групата. Тук са избрани се състезатели от не аматьори, дори туристи, дори кандидат туристи. Намираме се в това е подножието на тук на Родопите и както може така да се каже полите на Родопите. Един много известен район, през който в момента минаваме, така наречения Барловски квартал на Пловдив или така нареченият Бевърли Хилс. Населението е малко, но местността се характеризира с предимно с лозарски край. Виждате тук е купата, която е. Има около 14 000 декара лозя, мини напред, колега. И безброй, така наречените безброй замъци. Ето един от първите замъци, които минаваме местността полите на Родопите, Бевърли Хилс, ето го замъка, който има не хиляди лозя, ами може би 20-30 магазина за обувки, за магазини за обувки, за спортни екипи и така нататък, където има отделен търговост. В момента минаваме покрай него, плажът също работи, тенис корт и така нататък. Още един от замъците, но също който този замък също ни се занимава с винарство. Отново с жамбазлък, кради на кинтите и не знам още какво, много богат край. И това са тук отсреща, като виждате, едни змиярници, които нищо не става и страхотната инфраструктура. Сега, още малко информация ще ви дам за този тренировъчен етап. Първият състезател от отбора на Рея, той в момента не е критикиран за този отбор, защото не го искат просто. Самите няма място. Иначе данните му са страхотни. Голяма средна скорост. Може да разви около 36-37 км средна скорост. Но може би за до година, по до година, като натрупа достатъчно опит, ще премини в Мастърс сериите на клуб Рея. Там са вентилатора, атаката Ивайло и няма да спицата е така нататък. Няма да го вземат. Искам да му пожелавам. Още един състезател, който иде само кисело мляко и банички. Какво беше? Няма да издавам още тайни от кухнята директно на кандидат туристически отбор. Понякога и са вами, разбира се. Но атаки се очакват тук от ето този наш състезател. Сега, за денивелацията, етапът е, както казах, много техничен. Аз съм коментатора, който през тези 16 или може би 20 км, зависимо с колко не е кеф, ще ви забавлявам. Казват ми диджея. Денивелацията е около 1000-1200 метра. Тръгва се от Марково. Наклонът е среден 7-8%. Атаките се очакват след местността Стайкова ливада. Ето още един замък. Виждате го. Малко спирам коментарите, защото след малко ще почне нашата игра за... Това не беше играта. Дайте малко, момчета. Дайте ми си камерата на коментатора. Така. Кажете нещо за рубриката Планет Дани. Кажи нещо. Нищо ни казват. Хайде, Баско. Хайде, ще избяга. Все още сега ще пусна да видите колко е температурата на въздуха и след това в момента температурата на слънце
всякъде така ето. Вижда се скоростта, с която се движим. И термометрата 37,8 градуса. В момента излизаме и започва. Ето е табелата. Почват, може би, отборите да се пристрояват. Още една снимка от хеликоптер. Да видите какво представлява Беверли Хилс. Ето това е. Многото замъци и никаква инфраструктура. Отново да се върнем към етапа. В момента състезател пи вода. Много е ожеднял. Няма сянка. Все още няма никаква сянка. Но интересното ти първо предстои. Другата неделя голямото състезание не върху връх, ами Равногор и местността Атолук. Много завои, много технично изкачване и там ще реши почти всичко. До преди кралският етап Пловдивската класика Пловдив Пампорово. Той ще бъде последващата седмица. До тогава гледайте филма и се наслаждавайте на един от най-популярните спортове. Как? Айде! Температурата падна с една десета. 37,8. Ето я. Айде! Тук има една мини атака от отбора на кандидат туристи Рея. Ето е атаката. Ето състезателя от клуб. Ако беше някой... съм някой бе. Той беше Салама, нали? Няма значение. Сега все още е в групата, но както казах 5 км преди изкачването, края на изкачването, решителната атака ще бъде там. Трябва да спъме гърба на диджея дали. Гърба на диджея не знам. Те ще мога да го изкачи. Нищо не вижда на обектива, защото слънцето е голямо. Това си прави един път дъжд. Друг път слънце, но тук диджея трябва да включи две предавки, защото може някой да го изненада. Отива към на 20 гори. И коли ча да мини това, бе. Аре, минавай, бе. Обектив е изцяло осветен от слънцето. След има още един състезател. Няма трек. Стюарт Гилбърт. Това е местността от спорката. Тук се гледа чувството нашия скорали с коефициент 15 беше. Не е най-големият коефициент, но между него е само рали златни.
чисто рали Хеброс. Не знам точно колко е коефициента на трудност на самото рали, но на времето представляваше огромен интерес. Значи, тук се събираше многобойна публика, която за сутринта от 5 часа сутринта вакаше места по склоновете и така. Ето. Склона става все по-голям, километри са 16 км в час, но добро темпо за нас. Средната скорост се очаква около 17. Така ли беше? Средна. Ще видим накрая. Няма да може да спи вода. Защо? Няма значение, ще карам без вода. Това. Яма. Хайде, Васко! Тебе не мога да говоря. Нещо коментатора не може да снима. Значи първо изчаква изкачване. Не знам какво снимам. Ето вече кандидата за изчелване на тази тренировка прави атаката и резултата на лице. Един недостанал състезател. Той е естествено само двама. Третия е оператора и между другото още един състезател се появи от среща на хоризонта. Може ли да се кара? Сигурно може без сърце, но няма начин. Къде е сърце, къде е без сърце? Ето го. Откъснал си състезател. Обаче, може би, има авария. Сега ще го достигнем. Ето го. Здравейте! Хайде, мини малко вляво. Така е, добре. Той, че наклона идва.
Малко хлад. Вече тук настроението се дига. Адреналин също. Защото идва един 12% наклон. Тук в момента един... Не можеш дори да не извивали. Това е един газар 0-0. 1-1. Не е сервизната кола. Точно тук нямахме полза от пушик, но той достатъчно форсира двигателя, да покаже, че е доста напред с материала. Има гъл главата. И започваме легендарното изкачване от 12%. Това е... Тук са заснети една голяма част от филмите тук на тренировъчната. Тук тренировъчните подготовки. Не, давай. Ти прави атака. Аз ще го пробваме. Доколко може да отвърне атаката. Но той е достатъчно хитър, за да го направи с много голямо умение. Ще го направи в горната стръмната част. Е паднал бетон в пътя. С другото. Далечината на около 1-2 минути сигурно е бадваскоп. То стармата. Ето го бетона. Видите какво става тук. Само паднал бетон. Ето виждате бетона къде е. Значи си представете за какво става въпрос. И след бетона ще започне атаката. Не знам как ще заснима този филм, но много трудно ще бъде. Още има още един такъв наклон на около още 8 км от тук. Ето атаката е, че започна само че с скорост 10 км в час, даже дори 9. Но все пак е атака. Ох! Само това да мине. Оле-ле! Другия състезател нямам помер от него. С армата го няма. И атака! Скоростта отиде 12. Отровена. Това беше за... контра. Така.
О! Ох, така. Виждате как в случая добре подбраното, добрият велосипед, който е добре написан, как може да прави, а който не е написан добре, като набавите вятко, само е лек, не е достатъчно. Трябва велосипеда да бъде задължително написан, за да дава криле. В случая жълто най-добре. Нали така? Жълт велосипед най-добре върви. Това е цвета на лудите. Розови велосипед, цвета на геовите. Сега сме цвета на лудите. Ако вземем по-тежък телефон, 20 грама по-тежък, ама ще оказа влияние. И в момента температурата е 33,3 градуса. Какъв късмет на температурата. 13 скорост км в час. Много добра скорост. Всичко е 13, всичко е тройки. Какво число? Ето виж как. 8. Върховърх беше по-хубаво. Върховърх беше по-хубаво. Дъжд и хлад.
бахте дупките. Има още 8-9 км до крайната цел. Леко и то. Драги зрители, това е една ужасна атака, която много трудно да се прихване. Давай! Майка ти шайба просто! Дай бе, ти, аз съм ръчен! Мини малко в тони, бе! Още малко мина на педя! Давай, давай! Не му ударай, ма! Не можа, минал на педя, човек! Давай, давай! Давай, тук направо отново. Няма трябва помина на Федя. Не си ударил. Карай по... Вече номер. Караванът. Къде мина то? Ох! Не напеди мина. Знаеш, че мина на един пръст. Мина на една педи до мене. Ако бех залитнал... Аз къде бех?
Нали съм за тебе аз. Екшени! Екшени! Това женско дупи мина. Стихва много. Къде мина само? Толкова близо никой не е минавал. Само няма 5-1 сантиметър. И всичко отгоре каравана обаче. Всичкото е много горе прав. Толкова свободен път. Само се изморих за тази каравана много. Аз къде бях? Аз да не съм бил пред караваната. Беше някаква атака. Нечестна. Тип Гавазов. Кой е тип? Тип Гавазов. Кой тип? Зад кола. Ой, тип не е такъв зад кола. Тя е тук са. Стармата къде отиди? Къде? Добре. Окей. Ей, тук се, карай тук. Така карай. Много телевизия. Къде гледате тези стойки? Тази телевизия върх. Много телевизия, че не мога да бъде повече. Много телевизия.
пази от мен да ни падна нещо. Не се задине толкова. Nice. Малко. Кажи нещо, бе. Опусти малко. Окей. Така, добре ли? Да. Всичко мога да говоря, пред тебе не мога. Пак е нещо, ще имам. Все още. Пак е. Окей. Оп. Давай! Давай, пристига, ето го. А? Колко? 20 минути. Ами никой не засича време, ние сме туристи. Групата на състезателите ходи по Хисар нататък. Защо така? Дайте интервю за рубриката Плане Дане. Вземем в момента интервю от Бай Васко. Какво ще кажете за етапа? Как е наклона? Харесва ли ви наклона? Харесва ли наклона, няма, не съм на форма. Не е във форма. А какво ще кажете за времето? За жегата? Атмосферните условия как са? Харесва ли ви? Много горещо. Между другото температурата е 33 беше в 9, 33 градуса и 30. Долу беше 37 на слънце. В момента температурата, ще ви кажа, е от порядъка на 26 градуса и 2 десети. Ето е температурата, 26 градуса и 2 десети. Намираме се на половината на пътя, между другото. Кръчмата на Чака, след още около 9 км,
кръчвата на Хижа Здравец е напълно заредена с сладки, айрян, бира, как беше, бира с лимон, бира с портокал и големи кебаби. Това е за сега. Айде! Пресни си ли? А на път. Айде! Поредната атака. Това са е кръкотикирани карач. Състезател. Ето виж. Какво представлява кръкотикирания състезател пред тебе? С бупрея. Ето го. Трек. Васко, кажи нещо. Николи ни казва, че се чувства добре. Как така, всяка неделя те големи тренировки по 100 км, тук изведнъж 16 км, то уморих. Защо така? Как е възможно? Не е топло, 25 градуса вече. Как ще е топло, показваме колко е. Ето, виждате, 25 градуса и 1/10. Това не е топло. Това се направи студено време. Очаква се горе около 20 градуса да бъде. Дори не се е студило. Ето виж. Атакувайте се. Правете атаки. Направи сега на атака. Да го покажеш. Защо? Ето го състезателя. От колозачен клуб Порея. Давай. То ги беше натварил колетата. Ох. Тук е доста студено. Как е положението? Къде ще бъде следващата атака? Няма да има, няма сили. Това лъжа. Заблуда на противника. Нещо ще криве да сега. Haydi.
добре. Да пробвам дали имаш въздух. Ау! Поне въздух е чист. Васко никакъв го няма. Днеска съм надолу, кара нагоре, как ще кара, не знам. Не го знам. То съм живял на състезател като нас. Всички. Баро. Ние пак не се заживяваме. Другите Пловдив май повече се заживяват. Са нормални. Там вече този отбор толкова ли закъсата да кани туристи и състезатели. Те отбори, викам, толкова ли закъсаха. Нямат и състезатели да чак вече карат аматьорите. Ги събират. Явно няма. Не мога да плати. Няма награден фонд. За какво да ходим? Няма ли? Няма какво да правим там. Айде бе, Васко идва. Айде, че бирата с топли. Разпука моето. Пука. Не мога да държа право колелото с една ръка, като съм свикнал на колона в една страна. Доближава толкова. Няма нужда. Правим биля. Карай по-далеч от мен. Няма какво да тема вятъра.
Само една сянка се вижда. Ето. Нямаме състезател и имаме сянка. Това е водача на основната група. Аз съм водещия след него. Аз съм Евгений Ставрев и до мен моят приятел Камен Станчев. Кажете нещо за българското колоездене. По-точно за пловдивското колоездене. Добре, това е достатъчно. Продължаваме. Ето, виждате една сянка. През целия път това ще виждате вече. Само сянката. Това е достатъчно, не? И че отпад две сянки. Тук няма и сянка. Ето го на живо. Въздуха е друг и темпото се повиши. Убил. От тук започва поредният зверски наклон. Ето го завоя. И минем ли този наклон, всичко ще е 6. Но само да го минем. Колко градуса? 24 градуси. 1000 метра. Не знам колко му ще трябва. Първа. Тук е това атаката. Това се вече няма къде. Имаме още 4 км. До крайната цел, като един от тези 4 е много стръмен. До 12%. Да видим. Даже има коли, които са прегряли. Това е съвсем нормално. Зимата са закъсали от студ. Сега от жега. Кой е това? Преди хижата сме, идваме. Ето го закъсва. Така. Чиста. По инерция. Няма пот. Няма призрак. Няма, е суполе. Има само суполе. Мърсолесан. Състезател. Сега ще му излезат тук на стръмното. Цялото време слънцето срещу нас ни пречи. Една глътка вода, ако може. Ето. Местността Стайкова ливада.
Много голям наклон. Виждате? Какво става въпрос? Дай да се вери. Уважаеми зрители, за да добиете представа какво зверско мъчение караме този пистен наклон. Не знам. Оле! Скоростта е 2,11 км в час. Аз вече не мога да говоря. Тенденция спада. И атака на върха. Втория завой. И атака. Так. И ще знае. направи атака. Който преведе десътено. Защото прихванат. То не може да пипа да кой е горе. Да става 13. 15. 14 и 5. Може би това е най-стръмната отсечка. Скоростта е 12,5. Стръмното продължава. Температурата 24. Малко над 1030 метра. Долу в града 37. Аут! Духам поле. Кола. Той се отпуши този нос. От самия въздух. Отпуши се носа. А? Тук този въздух, ако ми се отпуши, няма къде. Къде сърце? Къде би сърце? О, ето на отново. Виждате къде сме тук долу. Две сянки. О, хватит. Браво. Наклона спада рязко и приятелите Ето сега ще видите. На 15. Да. Само диджея. Само диджея. Продължаваме да караме като баби. Чувствам някакво прещракване. Скоростта отиде на 20 вече, 17-20. Това е. Въздухът е чист, проветрява мишниците. Температурата е 24. Мишниците се проветряват. Атака. Истинска атака горе. Става пак върху.
допустимо наклон. Мога да отговоря на нашите зрители, които питат за каплите Mavic, защо се изкривяват. Явно от предишното спускане нападките са прорезали от големият наклон, спускайки от върху връх. Е отрезало част от каплата. Изплило голяма част от надирава на каплите Mavic и каплите са скъсали. Сега в момента са в София и 500. Да. Но всичко това е станало от карбоновите накладки от тип форма. Да. Но наклона ни прощава. Изплиха каплите с дупка. Виждате, ми може да си представите колегата диджей. Колегата диджей. В момента са в София за рекламация. Очакваме софиянците да разберат малко повече, но не се надява. Не знам колко са компетентни софиянци. Но все пак но мисълта, че финала наближава. И кръчмата е тук. И кръчмата събира за диджея и с Екзостар. Защото му боли гърлото. С барканица за мене. Барканица за бати Васко. С каквото и да е. Ето. Не знам. Тук е много приятно за каране. Тежко. И пак слънце. И пак слънце. Което е адски. Тук е почти на 1100 и някакъв метър. Колко градус е? 23,9. Скоростта е 14,5 км, което е изключителен позор. Да, ето за нас е добре. И като за нас е, то горе посилва. Сьорите продават. Следващия завой се показва правата функционал. Тук нашите състезатели от клуб Цар Симеон, кракотикирани, като Рибарев, карат с около 20 км. Само 13. Това е добре. Но да не забравяме, че цял ден съм бени с улети. Да. Все пак финален спринт ще има. Диджея ще снима края на Финала. просто като там се белее. Започна извеждането. Спираме коментарите по туризъм. Само по-страни да не попаднем. Има такива рискове. Диджея е най-големият герой. Да. Цялото време кара без ръце и с една ръка. Или с една ръка. И без закъл. Значи, той не е лук, той е изключителен махал. И събеляга. Мини от друга страна сега, ако може. От друга страна мини. Мини от друга страна. Сега. Видиш. Но няма сили. Изчакване. Тръгна. Няма кой.
Финала! Ау! Ау! Ой! Ох! Ох! Ето била добрият. Това беше атаката. Тя че съм като приебан. О, Това не спете половина продава, се никой такова. ето, Цял ден не съм продал. това беше атаката. Завърши успешно без ръце, къде с една ръка. И чакаме. Да, ние сме туристи. Он е педал. О, ето, чакаме Байваско по Стармата. А и он е Токими. И той е... Нямам на идея. Защо не се обажда? Това е Токими. По пътя ми кажеш Максимсана, за всяка го. Викам в 5 часа пред магазина. О, не, няма, не, към идваш. Ще скажеш, водичка искаш някой? Еми, не знам, ето питай състезателя. Кой ще пише? Бира. Пиш согой, какво ще пиш? А сега пия бира, така. Очакваме последния състезател да финишира. Аз ще пия едно кап. Капче. И да му свирено чайче. Кой е по-хубаво спред тебе? Я да стила на най-големия. Ето го. Това е най-големият състезател. През цялото време кара без ръце по този зверски наклон и успя да снима този изключителен филм. Да, ще го запаметим. Ето, показваме кръчмата къде. Но не страха набият мая, той го напсуи, он е куп слуш. Ще го удариш, бе, мина една период. Това, уважаеми зрители, спираме с изключителната гледка и Сорант. Си ви здравейте.